Знам, че няма да се изненадате, но какво да кажа? Имаше 70% намаление. Добре, нека да видим какво има в тази кутия. Якият тон е на Adidas. Мисля, че ще е идеално за студеното, все пак още сме и зима, така че е 10 от 10. Блузата също е на Adidas. Супер мекичка е отвътре и двете неща са черен цвят, което означава, че ще се съчетават с всичко. Продължаваме с клина. Той също е на Adidas. Малко по-интересен цвят, но ще видите после защо. След това съм направила една пълна визия на Adidas, но пък как да не, то все пак всичко е супер качествено. И сега обувките. О, боже мой! Просто ги вижте. Това са обувките мечта. Те са направо бомбона на една бомбонена торта. Толкова са красиви. Супер сладки и са акцента на визията. И всичко това, без котката, е за 70% намаление от Winter Sale в Dress for Less. Кажи ми как да носиш на такива обувки. Това си е направо сделката на годината. Ако искаш същите находки, посетете сайта. Ето тук ще го изпиша.